Старт. Дойде пролета и трябва да отринем розите. Сента ги заринахме да се пазят от студа. А сега вече ще почват да растат. Ето виждате младите ластарчета. Трябва да ги освободим от пръста, за да няма повърхностни горни корени. Цялата главина се отрива. Така внимателно да не ги щупим, ако искаме да имаме много цветове. Може и сърка малко. Няма опасност от слани и от измръзване. И махаме кожухчето. И следващата. Ако има измръзнали, ги отстраняваме. Чупени, умрели, е като тази. С трионче, с ножичка. За да могат да растат спокойно. Свежи сили. Може и турчица да им сложим.